Мерси. Само лампата. А, остава ми нищо. Пусни лампата пак. Защо ги правиш полунощ? Защото през деня няма време. През деня на работа и уж събота неделя, пък не остана време събота неделя. Къде да го пустим този? Да. Тук или тук? А, от долу. Тук, нали? Тук ще е по-добре. Тази Коледа. Ще ходя на гости към родителите малко в провинция. Само секунда, стой така. В кой село? Пусни. В Ловеч. Ловеч? Да. О, там много обичам. Харесва ли? Да. Там покрития му с крепостта. Кой село е? Готово. Там е до Ловеч. На семия град. Да, много е яко. Аз водих един приятел сега. На гости. Да. Това Ловеч. Супер. Е, тук така. Има какво да се види там. Или по-скоро. И така. По-скоро така. И така. И аз ще съм в Украина. В Киев. Украина си? Да. В Киев. А, супер. Там е хубаво също. За нова година. Много. Хубаво ще бъде. Аз съм бил нова година в Киев. Нова година ще съм тук, но само за Коледа. Да, не, само за Коледа. За нашата Коледа, не за тяхната. Да, да, да. Тяхната ноември. Да, да, да. Януар. Купицото. Това. Хванахме го. Единия вариант от тук да го пуснем. Другия вариант. Може и вътре в асансьора, там има. Лесно може тук. Да, вземи си и раница. Това са много още няколко малки бели. Е, това може да е тук. Виж тук само просто. Да. Честито. Тоже. Много яко. Победихме. Ага. Хубаво.
Добре. И тук аз мисля, че сме идеално с това. Да. Да издържи две седмици, като влезеш тук да е приятно. Майстор си. Като чакаме. Добре, стана. Чижите. Абсолютно. Айде. Супер, дружи. Благодарство. Айде, сега не говоря. Сега не говоря. Може да почуем вече. Да. И тук е добре. Много яко. Радвам се. Може някои топка трябва, мога да сложим една-две топчица, ще видя. Някакви топки. Кръкче, да виси някои топчи. Всичко може, но вече е много, много яко. Така става готино вече. Аз нямам много краса, но... И аз нямам у нас. Вътре нямам. Тук ще сме. Тук ще сме, да. Айде. Айде, пак.